Вече в YouTube аз съм Астроите и сега ще стрима картинкове. Да, не е така просто нямаше което стрима. Картинкове бяха тея с отвисчетата. Взем си такова, такова. Само да видя къде. Бяха тея. Таки. Ще взема шоколадово. Масло. Масло. И да кажем, не знам. Не, че знам. Че знам. Чето е за 5 минути, ще аз не знам. Ще качим пълно минутки. Оп! Това може би... Оп! Съм сложил. Оп! И е такова. Става нож. Това е нищо. Ще... Ще направя едно такова пърчко. Не дальше. Не окей, я даже ничего така. Значит, какая-то не сформа. Не совсем все правильно делал. Не совсем все правильно. Не помня точно как правил машинку. Я сделал один клип, и тогда сам посетил так правило. Но я не человек, что... Клип, наверное, не сам си не мыслих. Меня как пишет Хайл. Не, я показал Хайл. Това би трябва да е сметановото. Да. Да, съм. Да, по-ларе съм. По-ларе съм. Оп. Знаеш, печава, играем в футбол, да си се. Този епизод ще бъде малко по-кратък и да по-дълго. Ще видя колко време ще стане. Но това не знам какво ще бъде. Не ще измисля. Така. Сега правиме още едно. Айде да лапше направим. Оп! Що? Остава на цяло мойте. Да.
Надявам се ви харесва моето интро. Благодаря на пича, който ми направи. Имаме техно. И да, смело, че започвам битвите. И не е така, да се чистим по-добре. Да се почистим елитара. И за стигаме от тази, да се не така направих. И нищо. Ай сега да сложим танцата свински код. И да, това ще бъде тъски. Надявам се да ви хареса. Ако така може да го отнесете и да оставите коментар. Довести ясен, ще се видим в следващия клип. Чао!